Уважаеми зрители, в историята има теми и въпроси, които дълго време са били забранени. Теми табу. Дори има такъв термин – забранена археология. Например, какво е имало преди шумерите и Египет? Откъде изведнъж са се взели тези грандиозни пирамиди? Какво има между човека, живеещ в пещера, и човекът, строящ изключителни по своя размер и сложно строежи? Откъде са се взели тези сложни механични уреди, да речем, на древногръцките кораби? Откъде се е взела багдадската батерия, създадена далеч преди ние да открием електричеството? Всъщност, дали древните не са познавали далеч преди нас някои цивилизационни технологии? Всъщност, на колко години е разумният човешки вид? По едно време беше на 50 хиляди, после стана на 200 хиляди, сега някой казва, че е на милиони години. А дали древните ни предци не са имали дори повече познания от нас, сегашните хора? Повече не само материални, но и духовни знания. Защо те така упорито са гледали все към звездите, а не към земята? Защо са вярвали в вечния живот и безсмъртието, между другото проповядвани и до ден днешен от 99% от световните религии? И разбира се, най-важният за нас, българите и балканците, въпрос – люлката на цивилизациите не е ли била именно тук, на нашите земи, за което вече има доста наброй доказателства? Тук ли се е родила идеята, че човешката душа може да е вечна? За мен остава и загадка, защо толкова малко се говори за находки в българските пещери Бачо Киро и Козарника, а те преобръщат не само европейската, но и световната история. И ако въпроса за вечния живот е някаква конспиративна глупост, защо най-богатите хора на света в момента инвестират огромни суми в така наречената регенеративна медицина? Точният термин е на проекта, ще ми простите моя английски, Longevity Escape Velocity, или дълголетие изпреварващо стареенето. Това не е нещо тайно, прави се съвсем официално. Проектът се нарича така, цитирам ви го от статия на Deutsche Welle, а не от жълт сайт. И така, при мен за безсмъртието и забранените въпроси в историята и археологията ще разговарям с един енигматичен и емблематичен учен, авторът на книгата «Безсмъртието. Даденост, надежда и учение», самата доцент Веселина Вачкова. Добре дошла, доцент Вачкова. Здравейте на вашата публика. Първо да покажа тази тайнствена книга, която дори няма заглавие. За да виждаш заглавието, трябва да я разтвориш. Да започнем разговора отдалече с въпросите, които зададох. Наистина ли на територията на България, в пещерата Козарника, която, доколкото знаме, във Видинско, има открити следи от човешка разумна дейност на милиони и половина години? Наистина. И това вече изобщо не е тайна до такава степен, че фигурира не само в моята България, първи и втори том, този учебник за българите в чужбина, който издадохме с няколко колеги от академичните среди. Вече го има и в другите учебници, учебниците за българи. Това е много любопитно било винаги за мен, защо за българите в чужбина може да има някои по-свободни теми, а за българите в България темите табу все още са табу. Въпросната наистина шокираща находка, тя е шокираща просто защото, да, в Бачо Киро има древни остатъци, те са по-древни на тези от африканската Луси, но там става дума за остатъци от човешки скелет. В случая има друго нещо. В Козарника има остатък от разумна човешка дейност, при това не просто разумна човешка дейност, а дейност, която представя ниво на мислене, достигнало абстракция. Имаме или бройна, или някаква друга знакова система, фиксирана върху кости. Това на откритие е на 1 500 000 години. Лично на мен ми се струва, че разгласяването ми до голяма степен се дължи на факта, че експедицията, която го открива, не е само българска.
Тя е българо-френска и всички първи публикации са на френски, ако си откривател. А тези, които казват, че хората просто са дялкали, от това са тези неща по коста? Ами, те могат просто да пробат, ако разсичат една кост, какво ще се получи и да се опитат, а те не е до дялкане. Става дума, че няма как от дялкане да стане такова нещо, но може при нарязване на месото да се получи обрязване на коста. Ами, не е възможно да се получи такова смислено набраздяване на коста. Има и друг момент. Много учени, далеч не само конспиративни, като Ерих фон Деникин, много отдавна поставят въпроса, добре, тези знания, които са имали хората, вие споменахте някои от тях, тези знания, ами, първо, за да се появят такива знания, на нас от нашия смислен период на историята ни трябвали, да речем, 500 000 години. А как така се появяват във Вавилон малко след като ние чуваме за Вавилон? Как така се появяват при майите малко след като се появяват самите маи и така нататък? Ами няма как да се появят такива неща. Няма как 4-то хилядолетие преди Христа египтяните да строят пирамиди, а после да забравят как се строят пирамиди. Защото да, има галванистични уреди, има електрически батерии, само че те се появяват след което изчезват. Те не се употребяват в тази цивилизация. Тук вече нещата опират до знанията, които човечеството притежава и по една или друга причина забравя. Понякога само, понякога с една целенасочена помощ, било за негово добро, било за негово зло. Защото представете си един човек, недостатъчно израсъл, на когото в Библията му се пише, а към жената на баща ти не посягай, тя ти е майка. Това от Моисеевите закони и важи за евреите през, да речем, 2000-та година преди Христа или 13 век преди Христа, за целият този период, и му се даде някакво оръжие или някакво електричество или нещо подобно. Какво ще направи той с тях? Ами нищо хубаво няма да направи с тях. Толкова за материалните и за техническите знания. Не най-важни са техническите знания. Техническите знания в различни епохи са били различни. Много дълго време обаче човечеството не е разчитало на това, което лично аз наричам култура на патерицата. Тоест, човек, за да си откъсне някакво плодче по-нависоко, взима една тояга и го отбрува. По-скоро ще направи друго един човек от онези древни епохи, не които се изучават в историята, защото това е историята наистина на един изправящ се Homo sapiens, нали, благодарение на тази патерица, която използва. Те или биха се качили на дървото, или биха употребили нещо друго, нещо типа на онова, което е направил Архимед с ябълката, т.е. пада ябълката, закона за земното притегляне. Т.е. да употребят силата на земното притегляне, знаеки за нея. Вие много хубаво казахте, човек винаги е гледал към звездите, а не към земята. Това ми е интересно. Защо има звездни карти на 4000 години, а не са могли да нарисуват три хълма до тях, до реката? Има звездни карти на много повече от 4000 години. Тази е Вавилонската звездна карта, която се споменава. Тя е звездна карта, но е доста семпла. Изключително семпла карта е. Много наши учени, прекрасни учени, които са посветили живота си на изследване на тракийските могили, като Диана Гергова, твърдят, че ако изследваме само резервата с Буряново, това е нали, в Северо-Източна България, ние ще видим над 70 съзвездия, отразени с тези могили. Значи ние по нашите земи не градим на високо, а на широко. Тракийците, значи, са звездобройци.
Ами, даже звездобройци е едно неточно понятие. Ние сме го направили такова, защото сме забравили какво означава да гледаш звездите. Те се наричат звездочетци. Чета по звездите, защото да ги броиш е сигурно много добре развиващо някои способности, обаче не означава да разбираш какво виждаш. Да четеш звездите, значи да четеш по звездите. Това означава именно да разбираш смисъла на знаменията на звездите и на движението на звездите. Това е звездочетството ми поне до времето на Йоан Екзарх, а даже и до времето на Бориловия синодик, когато се споменават звездочетци, т.е. до 13 век, българите са звездочетци. Да си звездочетец не е толкова неразпространено чак до времето на просвещението. А и тогава става модерно по друга форма. За какво става дума? Става дума за едно нещо, което повечето хора са го чували и даже смятат, че разбират от него. Нарича се астрология. Да разбираш от астрология не означава да си погледнеш хороскопа днес. Въпреки, че ако нямаше астрология, която се развива още с първите звездни карти и именно в Месопотамия се развива наистина този тип практическо употребяване на звездните знания. Тя е чисто практическа наука, изключително точна наука, астрологията, защото се гради изключително на наблюдение. Тя е спекулативна наука. Наблюдават се звездите, записват се и затова се знае кога ще има затъмнение, кога ще мина комета и така нататък. Цели животи минават в това да се трупат огромните вавилонски архиви, които стават основа на по-късната астрология. Няма средновековен двор, като започнем от византийския, без главен придворен астролог и неговия антураж. Това е централна фигура в средновековния двор. Още по-важна е в съответно античните дворове. И да не забравяме мъдреците, които идват първи, научават за появата на Христос, не са други. Това са хора, които гледат звездите. И виждат Витлеемската звезда. И виждат Витлеемската звезда. Не просто я виждат. Те всички я виждат. Само, че те разчитат какво значи тази звезда, значи раждането на Месията. Та този тип знания са точно от вида на умишлено първо дискредитирани и след това рационализирани знания. Първо се дискредитира като суеверие, след което се рационализира и от астрологията става астрономия. Значи не смисъла на онова, което показва звездите, а номуса, т.е. закона, по който се движат звездите. И до днешен ние знаем много повече за небето, отколкото за Земята. Само преди няколко дни се появи нов минерал, защото от недрата на Земята беше изхвърлен един диамант, в който се появява това невиждано и нечувано до сега природно така съединение. Човек не иска да изучи тези 600 и няколко хиляди километра земна твърд, да, а иска да проникне в космоса. Точно по този повод Айнщайн в края на живота си казва: много ми се иска накрая да вярвам, че в момента, в който не гледам Луната, тя продължава да стои там. Тоест, че всичките наши познания са толкова лишени от основа, толкова не познаваме реалността, толкова не търсим всъщност реалността, че може да се окажат една наша собствена илюзия. Ако се върнем към историята на нашите земи, тази теза, която вие така застъпвате, този нов прочит, че може би те наистина са люлка на това, което наричаме световна цивилизация. Световната цивилизация, аз не мисля, че има люлка. Тя има много люлки. В частност, нашите земи са люлка на ред цивилизационни постижения. В тази книга, тъй като става дума за безсмъртието, в нашите земи със сигурност се появява вярата в духовно-телесното
безсмъртие. Не просто безсмъртието на душата. Няма религия, която да смята, че човек е смъртен. Идеята за смъртността е много късно появила се заедно с просвещението, с материализма и така нататък. Затова безсмъртието е даденост. И то е проблематична даденост. Големия страх на древния човек е не, че ще умре и няма да го има, а от това, което го чака. Не случайно повечето култове към мъртвите са ключ към схващане на едно общество. Мъртвите никога не напускат живите. Не е нужно да е като при римляните да си имат едни малки панички с мляко, с които си хранят ларите и пенатите, т.е. духовете на предците, които си живеят в къщата и да седят бюстовете им като заместители. Има и по-драстични варианти. Качват ги телата им високо в холните на дървото пред къщата. Или, да речем, малко по-късно при франките закопават покойници в двора на църквата. Защо? Защото са много отмъстителни и тъй като са изключително отмъстителни, като седят в двора на църквата и всеки ден минаваш по пътечката над тях и си платил да се чете литургия за опрощаване на така, да за умилостивяването им, ти вече не се страхуваш от тях. Така се появяват индулгенциите, между другото. Те имат съвсем добър замисъл да успокоят Франка, че духа на неотмъстения му починал роднина няма да го преследва. А откъде, защо се е родила тази идея тук? Защо при траките? И това няма обяснение. При траките се появява нещо много любопитно. Подозирам, че в началото имало същата вяра, т.е. за един вариант на безсмъртие, защото въпросното безсмъртие, за което говорим, наистина е духовно, телесно в един неприятен смисъл. Най-хубаво е показано в Енеида, когато Еней слиза да говори с духа на баща си. Как изглежда? Това са хем сенки, хем като надушват кръвта, тяхната страст към кръвта е изключително силна. Тоест, те са духовно-телесни в един вариант, който само ги тормози. Само ги прави още по-жадни да се върнат в света на живите. В Тракия, много рано обаче, да речем още в светилището в Дулнослав, ние виждаме идеята за това, което се нарича безсмъртие, да се свързва с две неща. Първото е да се установи абсолютен баланс между духовното и физическото. Повечето хора и днес, и преди, на практика са абсолютно дисбалансирани в съществуването си. Тъй като живеем в материален свят, ние развиваме предимно уменията си, задоволяваме предимно нуждите си, които са свързани с материалното. Духовното, както беше споменато, това са глупости, това са пирамидата измислици. На масло, да употребя това. Да. Та, значи, това е първото, да се балансират тези нужди. Това може да се направи само отгоре надолу. Отдолу нагоре никога не може да се направи. Тоест, не може една малка общност от мъдреци, киниците, например, в Гърция, и те не са балансирани, живеят като киници, като кучета, т.е. означава, че той живее в бъчва. Ами това не е балансиране на материалното и духовното, това е пак дисбаланс или индусите, дето седят в лотос, докато ногтите им станат метър и половина, и това не е балансиране. Балансирането е да уважаваш едновременно двете части на това, което си, и да се опитваш да подаваш сигнали и от материалното към духовното, и от духовното към материалното. С езика на днешната квантова физика, това означава да признаеш, да осъзнаваш, че материята и енергията, духа и тялото, на практика и двете са с еднаква стойност, защото и двете са енергия. И двете са неунищожими. И двете трябва да съществуват в взаимен, както се нарича, в симбиоза. А защо смятате, че траките или по-скоро балканските култури са предпоставка за великата египетска цивилизация?
Защото когато говорим за безсмъртие, тези пирамиди като че ли веднага ни изникват пред очите? Интересното е, че ни изникват пред очите, но всеки египтолог знае идеално, че тези пирамиди нямат нищо общо с така наречената Велика египетска цивилизация. Те са строени от династията на царете Скорпиони. Скорпиони. Според повечето египтолози това обхваща до 6-та династия, до 5-та, рядко до 6-та, може според мен и до 6-та династия да се отиде. Какво виждаме в това време? Виждаме как едни малки мастъби изведнъж стават огромни храмове. Виждаме появата на знака Анг, душата, и виждаме само едно божество, Бога Вълк, и виждаме един единствен ритуал, ритуала на регенерация на царя. Регенерацията на царя е тичане в четирите посоки на света, по право обикалянето им, обратно на часовниковата стрелка. Един момент. Да, да. В резултат на което той се превръща на вълк. Той буквално регенерира. И това е изобразено в тези най-ранни египетски свидетелства. Веднага може да видим къде сме чували за това цар да се превръща на вълк и да тича. Няма много дълго време да се чудим, ако сме гледали достатъчно гръцки вази. Единствени или поне сме чели Илиада. Защото цяла една книга в Илиада е кръстена Долония. Тракийският цар Долон прави точно това. Разбира се, гръцкото мислене не може да схване нищо от историята, която са видели елините или която им е разказана. Във всеки случай, 6 век, когато е записана Илиадата, това се разказва по един абсурден начин. Цар Долон се преобразява на вълк, за да ходи да шпионира ахейския лагер. Тоест, той тича. Той тича от Троя до ахейския лагер. И ако видим посоката, ще видим, че той тича в кръг. Той, разбира се, не се е преобразил, не се е облякал с кожата, за да тича. По проста причина, че изрично е казано, че кожата е бяла. Кой нормален човек ще се дегизира, за да не го видят с бяла кожа посред нощ? Най-малкото е това. Другото, което е, в същото време, идва цар Рес. Двамата царе едновременно действат. Какво се случва? И единия, и другия умират. Единият е нисшия цар, другия е Херуса. Идва цар Резус. Цар Резус идва само за да го убият. Те обаче го убиват веднага след като свършва ритуала на Долон. Затова и той не умира. Майка му, нимфата, го слага в една пещера и той от тук нататък изучава хората на знанието на мистериите и пророкувам. Това е типичен разказ за същия ритуал, който в египетска среда запазва само едно нещо, че трябва да се търчи. И до такава степен нямат никаква идея защо трябва да се търчи, че става едно тичане между две колони джет и дори забравили са, че трябва да има вълк, а прикрепват една бичова опашка, която се ветре доста, поне по релефите, така изглежда. А тази история с мумифицирането, с стремежа да се запази човешкото тяло, тя дава така малко по-практично обяснение. Говоря за обикновения зрител, който не е толкова надълбоко в мистериите. Това вече е египетско, в чистия смисъл на думата, защото в пирамидите няма изобщо мумии. Изобщо няма идея това да са гробници. В тях има камери, които камери категорично не са погребални. Тези камери ние може да ги видим в тракийските могили. Тракийските могили са перфектно доказателство за всеки, който иска да погледне и да се опита да си представи какво ли се прави в тези могили. Какво се прави? Сега не сме били там, но много лесно може да интерпретираме нещата, защото сме човешки същества и може си включително обемно да реконструираме къде какво може да влезе, къде какво може да лежи, откъде може да се пресипват течности и прочее. Давам един пример. В така наречената уж гробница
на княз Борис при Мадара. Никаква гробница не е. Това, разбира се, това е типична скална, скално-тракийско съоръжение. Имаме две плитки корита, в които човек може да легне, абсолютно, тъй като там никой не ходи, то може да си изпробваш, експериментираш всичко. Лягаш абсолютно нормално, стига някъде до тук. В бордюрчето на едното легенче, другото е по-високо. И двете са с преливници. Абсолютно същите неща се запазват, между другото, и в погребалните камери по-късно на египтяните, само че нямат никакъв смисъл. Абсолютно никакъв смисъл. Тук очевидно имаме вливане на течност, която се излива през олея. По средата също е един олей. Прага на този тип съоръжение е излъскан от употреба, както и механизма на вратата. А за какво е служило така, това? За какво е служило? Ами, обред за регенерация. Онова, което стана дума преди малко. Няма друга причина тези хора... Някакви начин да се подмладяват? Ами, със сигурност... Извинявайте, така банално разсъждавам. Със сигурност, защото египетският ритуал, както е запазен, ни така описва как тези хора наистина се подмладяват, правейки този ритуал. Те наистина се подмладяват и до 6-та династия, ако погледнем каква е средната продължителност на живота на царя, бихме били доста озадачени, много дълго живеят. Нали в древността малко са живеели хората? Това е хващаш един кария си на 25 си замила. Така, ми не се хващали кария, защото не се яли буклуците, които ние сега ядем и не са дишали буклуците, които ние сега дишаме. Не е имало антибиотици, не е имало медицина. Много хубави зъби имат. Повечето скелет имат перфектни зъби, които се изкопават от археолозите. Пазолини малко преиграва с неговите образи в филмите. Искате да кажете, че древните са били в добро здравословно състояние? Доста добро здравословно състояние са били. И всички знайни мъже и жени, които им знаем наистина биографията, повечето са живели доста дълго и щастливо. Давам един пример. Първия отшелник, явно не е живял в лукс, този човек, свети Антоний. Той живее 106 години и в описанието му не му бил паднал нито един зъб, нито един косъм от главата, нямал бръчки и гледал с ясно сините си очи. Свети Антоний. Легенда. Повечето така изглеждат, повечето отшелници така изглеждат, повечето от те отшелници, между другото, живеят в същите пещери, за които говорим. Повечето са такива. За какво става дума? Става дума за идея за механичен рестарт. Какво значи механичен рестарт на живота? Защото безсмъртието се е схващало по няколко начина. Ние имаме много грозни варианти. Пиене на кръв, къпане в кръв. Монтецума, както знаем, любимото му блюдо е, няма да казваме, хората ще вечерят скоро. Става дума, включително се яде човешко месо и то бебешко месо, за да се регенерират. Те са свързали тези неща, че може да се регенерираш и чисто механически. Чисто механически, като поемаш неща... Това е концепцията за стволовите клетки, още тогава? Горе-долу, концепцията за стволовите клетки не са го знаели, че са стволови клетки, но са виждали ефект. Не, аз съм просто изумен от това, което разказвате. Защото този проект, за който четох съвсем официално, той е в Америка, най-големите дигитални босове инвестират в него, точно е регенерираща медицина. Ами нормално е, както големи босове инвестират в регенерираща козметика, която наистина прави чудеса, защото се оказа, че козметиката е доста по-добро нещо от пластиката, но и пластиката, и тя е механично регенериране. С такива храни са го правили повечето от цивилизациите, нямали са никакви скрупули. Малцина са така като Клеопатра, дето се къпе в магарешко мляко. Клеопатра се е къпала не само в магарешко мляко. Между другото, тя е един доста... Клеопатра седма, известната Клеопатра, тя е един доста безскрупулен и жесток човек. Включително експериментирала върху рубини. Ухапването на коя змия не поврежда красотата ти, защото ухапването змия обикновено води до обезобразяване. Намерила е такава и е решила проблема и в смъртта да е съвършена. Другият механичен начин е с
процедури. Ние не сме измислили нито спато, нито останалите процедури, които имат категорично регенериращ ефект. Давам един пример. С тези басейни, които ги имаме при повечето светилища, обикновено се казва, ми това е щерна за вино. Добре да е, ама това нещо е на отвесна скала, която трудно я достигаш без да носиш нищо. Кой си държи пиенето там? Не само кой ще държи пиенето, как се качи виното. Да, тези така наречени щерни, които се пълнят директно от дъждовна вода или от топящи се ледове, със сигурност са били употребявани. Друго, познавали са изключително добре свойствата на минералите. Има една тънка книжка, която за щастие скоро преведоха, нарича се Орфеева литика. Като четем Орфеевата литика, т.е. познанията за свойствата на камъните, ще видим, че след Орфей никой нищо не е казал, поне за онези... Това малко стила на Аюрведа? Не е стила на Аюрведа, защото трябва да сложим и фармакията. Т.е. трябва да включим и растенията, защото аюрведата и двете ги използва, даже на растенията повече набляга. Искате да кажете, че в древността познавали свойства на камъните да лекуват? Прекрасно. Прекрасно са познавали свойствата на камъните, включително не трябва да се чудим върху прости така дадености от типа на това, как изглежда фараона и защо изглежда така. Ами всичко е буквално направено по учебник. Определени камъни и метали върху короната, определени камъни и метали върху обиците. Имаме олово в дясната ръка, желязо в лявата. Всеки, който се занимава с медитация, знае за какво става дума. И така нататък. Добре. Нагръдника на първосвещеника в Библията. Орфеевата литика заляга в основата на голямото познание за свойствата на камъните изобщо. Наистина, аз много съжалявам, но напредахме много с времето, а следва избор от студия новините на България УНЕР. Финален въпрос. Съжалявам, че този разговор приключва. Много ми е интересно. Особено, когато говоря академичен учен като вас. Какво ни казва всъщност тая книга за вечния човешки страх от смъртта? Казва две неща. Да се страхува ли човек? Не. В никакъв случай той не трябва и не може да се страхува. Книгата казва две неща. Първо, онова, което поставя като въпрос е как да се разбира смъртта. Как да се схваща смъртта. Какво представлява знанието на посветения за смъртта. Как той използва това, че умира, за да мине на по-горна степен на съществуване. Той трябва през целия си живот да преминава на тази по-горна степен. Всяко застояване на едно равнище в нашия живот е така проблематично, ако не е убийствено. Второто, което казва, е защо тези, които го знаят, мълчат. Защо мълчат финално? Да. Ами мълчат, защото тайна за безсмъртието всъщност няма. Това е мистичен опит и физически опит. Тайната за безсмъртието се състои в онова, което Исус казва многократно под различна форма. Искайте и ще ви се даде. Благодаря. Чукайте и ще ви се отвори. Благодаря ви за това гостуване. Беше наистина изключително интересно. Това беше всичко за днес от нас. За мен беше удоволствие и чест да бъдем заедно. Гледайте ни следващата неделя, точно 16:30, когато ще започва отново операция История, предаването за нещата, които ни правят българи. Сега останете с новините на България ОНР и специалното изборно студио, за да научите името на българския президент.